Мама Мия и страшните, гадни, ужасни, отвратителни вируси и не само тях, ами всичките страхоти за майките. Бели сополи, зелени сополи, жълти сополи, храчки, всякакви ужасни неща. Трябва ли въобще да им се плашим и какво да правим с тях? Заедно с доктор Бояна Петкова, която мога да разцелувам в този момент. Здравейте, завършила съм медицина в Германия. От 10 години съм в България. Работила съм доста години в клиниката по помология с интензивен сектор в педиатрията в София. Специализант съм по педиатрия, занимавам се с майчино и детско здравеопазване от незапомнени времена. Да, и освен това спасява света, половината, защото другата половина го спасяват едни други хора. Понеже майките много ги е страх от вирусите. Аджба, нали знаеш какво иска българската майка? Да разпознава вирусна от бактериална инфекция в домашни условия. Айде сега обясни, е ли възможен този феномен? Също с българската майка иска детето и никога да не боледува по възможност. Да. Но да, имах много смешен разговор от телефона на онзи ден. Обажда ми се една майка, казва ми, че детето е с 38 градуса температура. И тя е дала лекарства против температура. И аз казвам, защо? И тя казва, за да смъкне температурата. И аз казвам, защо? И тя казва, ами това е много интересен въпрос. Защото много ни е страх от температурата и смятаме, че на децата температурата е първото нещо, което трябва да се лекува. А всъщност педиатрите ще ви кажат, че не обичат деца, които не вдигат температура, защото не могат да се ориентират какво се случва с тях и в каква степен имунитета им работи. Освен това има проучвания, които твърдят и доказват, че когато детето има температура, имунните процеси работят по-добре и децата оздравяват по-бързо. Така че не всяка температура заслужава да бъде сваляна. Не съм сигурна за точната статистика, но може би 80% от нещата, от които децата боледуват, всъщност са вирусни по своя происход, поне в началото. Говорим за деца над 18-месечна възраст. Говорим. По принцип малките бебета, особено кърмените малки бебета, боледуват рядко. Те имат трансплацентарен имунитет до 6-я месец, което значи, че имат антитела за всичко, за което са имали майките им. След това започват да изграждат собствен имунитет, но живеят по-защитено и много бебета всъщност боледуват за първи път чак след годинката или... Супер! Освен ако не са втори или трети деца в семейството, когато боледуват от всичко, което донесат батковците и каките. Което не е лошо. Ми, не. Не, добре. Ето, не е лошо да боледуват децата. Болните деца означава здрави възрастни. Сега не говорим за дете, което боледува на месеца по 6 пъти. Значи, германците, които аз много уважавам в това отношение, казват, че едно дете да боледува между 8 и 12 пъти от основно вирусни инфекции в есенно-зимния сезон, в вирусния сезон. Mm-hmm. Всъщност е абсолютно нормално, което преведено на наш език означава да боледува два пъти в месеца от различен сопол или кашлица или температура или друга вирусна инфекция и което нас ни хвърля в ужас, защото смятаме, че това дете боледува много, а то всъщност боледува нормално за целта на изграждане на имунитет, защото ако не се срещнеш с нещо, организмът ти не го разпознае, не изгради антитела срещу него, на практика ти не изграждаш имунитет. Така че е нормално децата да боледуват. Ето, нормално е децата да боледуват. И сега да стигнем до сопола пак, нали? Когато е бял и когато е зелен. Защото, добре, кажи ми, моля ти, сопола като заздравява е зелен, нали? Не е нужно да е зелен и да е непременно някаква смъртоносна клепсиела. Значи, когато е зелен, е бактериален със сигурност. И когато е жълт също. Добре, а когато сопола започва с гъстява, той по принцип става по-зелен. Значи, на децата им минават и зелените сополи, често без нищо. Друг е въпросът, че ако си влачим зелените сополи по 2-3 месеца в сезона, може да станат на някой отит. Тоест, може от това, че детето като лежи и не му е отпушен носа, бактериите навлизат през Евстахиевата тръба в средното ухо и така. И тогава става бактериален отит. Тогава става бактериален отит. Бактериалният отит в общия случай
налага антибиотично лечение, но преди това да се случи, минава дълго време, обикновено. Добре. Тоест, в стандартната ситуация, когато имаме сополи и те просто се изтичат? В стандартната ситуация на жълти или зелени сополи аз обичам да пускам микробиологично изследване с антибиограма, така, за да знам все пак с какво си имаме работа. Оттам нататък дали ще го лекуваме или няма да го лекуваме с антибиотични капки за нос, а не с антибиотик, който се пие през устата. Зависи от общото състояние на детето. Т.е. няма нещо, което важи винаги за всички деца. Нали? Зависи от конкретното дете, от общото му състояние, от това дали е склонно да прави отити, от много неща. И затова личните лекари трябва да си познават пациентите от малки по възможност, за да могат да реагират съответно. Да си знаят. Да. Кой на какво му се случват неща. Да. Защото има хреми, които, докато излезе микробиологичното изследване, което трае минимум 3 дни, вече са отминали и няма нужда да им капем антибиотични капки. Има и други ситуации, в които са малко по-други нещата. Така, т.е. значи третия ни извод включва, че не може на първите две кихания да ръчкаме клечки за секрет. Но не е редно, ако цяла седмица влачи сопол, да не сме... Зависи от детето, зависи какви са му от другите склонности да боледува, зависи какви са му кашлиците, зависи дали е с астматична предразположеност или не е. Наистина. Сега го направи сложно. Дай да го направим за домашни условия. Сега стана много, много докторско. Добре, ти като майка, да, защото тя има две дъщери, между другото, лични нейни, които ходят с сополи понякога, виждала съм ги, собствено лично съм ги. Да, и понякога стоят 40 градуса температура. Да, и ходят без шапка навън зимата, да, точно както и моите деца. И ядат сладолед. Да. Ти вкъщи, когато децата се разболеят, изключваме идеята, че всъщност наистина може да издържиш термометра да показва ни граси, в които средностатистическата майка отдавна е припаднала и е тя за спешното. Да, извън цялото това, кога пускаш секрет на твоите деца? Ами ако нещата се проточат прекалено дълго, т.е. когато ми писне, някъде към седмия ден, вероятно. Или кашлицата сама по себе си също не ме плаши, защото обикновената влажна детска кашлица е просто от стичащи се секрети и не означава, че детето ще развие пневмония всеки момент. И хипотезата за сопола, който слиза надолу и става нещо страшно, също не е медицински обоснована, така да се каже. И сопола, а какво слиза надолу? Сопола най-често си остава сопол. Нищо не слиза надолу. Старото схващане за бронхопневмонията, която по бронхиален път и така нататък слиза надолу, на практика отхвърлена. Това нещо се казва вече само пневмония, то си се заражда в белия дроб. Да, при много-много продължителни бактериални инфекции на горни дихателни пътища, може да се стигне до пневмония, но обикновено нещата си остават там, където са в носогладката или ако е ларингит в ларингса и така нататък. Да. Това е важно да го уточним. Каква е функцията на сополите? Кажи на хората, ма в очите ги гледай, моля ти се. Кажи им каква е работата на този нос и на тези сополи, защото откачам, разбираш, оз ден бях свидетел на един родител, който мило зави на детето носа и каза да не дишаш студен въздух. Обясни на хората, защото нали, идва времето на студения въздух и децата трябва да спрат да дишат според общата теория, разбираш ли? По принцип носа има обичайна носна секреция, която предпазва лигавицата от изсушаване. По принцип има сопол, да приведем. Да, и обикновено когато е прозрачен на река и бистър, това означава, че детето има вирусна инфекция, това е горе-долу rule of thumb, т.е. нали, ориентира. Ако хремата е бистра, течна и прозрачна, става дума за вирусна инфекция. Жълтата и зелената хрема си е бактериална инфекция, която дали трябва да се лекува с антибиотични капки за нос, вече е въпрос на преценка на
Но е нормално носа да тече понякога. Да, и не трябва да си завиваме. Неговата функция е да диша и да направи въздуха топлича, който да влезе надолу, а не да не диша студен въздух, нали? Да. Добре, разбрахме как се случват нещата по обикновения начин. Имаме нос, той може да е студен, самия нос. На големите деца носа може да е студен. И на малките бебета. И на малките бебета. Това не означава нищо за тяхната терморегулация, нито за това дали на тях им е студено. Е, понякога, ако е много студен, със сигурност ни е най-добре, а? Е, и на нас, ако ни е много студено, и носа ни е студен. Не ни е най-добре. Добре, значи все пак носа до някъде... Дай да им оставим един регулатор на хората, нали? Всяко и носа. Не е носа. Добре, дай ми един. Ако на детето му е студено, той ще каже. А ако е бебе? Просто го обличате така, както на вас ви е добре. Ако не сте много зиморничави, ако сте много зиморничави, го обличате. Ако обличате с един кът по-малко. По-малко. Да. Кога се страхуваме от червеното гърло? Кога е то е просто червено гърло и кога е ангина, защото знаеш всички майки проверяват. Кажи зяпни и децата зяпат. И майката вижда едни сливици. Винаги е ангина. Дали е бактериална и гнойна ангина е друг въпрос. По принцип не се страхуваме от червеното гърло. Повечето вирусни инфекции са съпроводени с червено гърло и червеното гърло не е повод за антибиотично лечение. Дори да е съпроводено с температура. Единствената ангина, която много ни... Не много, но повече ни тревожи е стрептококковата ангина, която е хубаво да се лекува с антибиотик при всички случаи. Поради неприятните други последствия. Общото название на стрептококковата ангина. С кърватината, ама стрептококовата ангина може да протича без типичния скърватинен обрив, т.е. може да има просто ангина. А как майката разбира, че ангината е стрептококова? Като направи гърлен секрет на детето си или бърз тест за стрептококки, какъвто има в повечето лаборатории, особено през този сезон. А т.е. може да отидеш в обикновена лаборатория, директно? Да. Да, има бърз тест, гърлен секрет за стрептококи, излиза много бързо и се разбира. А това е хубаво. Да. А излиза ли с антибиограма или излиза само, че е стрептокок? Не, добре. Излиза само, че е стрептокок, но в общи линии там има първи, втори, трети клас антибиотици, които се ползват за лечение и така. Да, ама това вече доктора си го определя. Значи вкъщи не лекувайте непрестанно ангините с затопляне на гърлото, компреси с черен пипер. Не. Децата по принцип, освен това, не ги боли гърло и това, че има червено гърлото, не им пречи. А дори да ги боли, единственото нещо, което може да им се случи от това е да откажат да се хранят, като са болни, така или иначе отказват да се хранят. Което не е страшно. Което не е страшно. Не бива да ги тъпчем. Не. Добре. И последно, да приключим нещата. Какво правим в домашни условия? Лекарската работа си е лекарска работа. Отиваш на доктор, докторът ти дава лекарства, ти си знаеш, изписва ти схеми и така. Но вкъщи, чая и сладоледа, кое да спрем, кое да махнем, шоколада усилва ли кашлицата? Или все пак е добре да наградиш детето с нещо малко за шоколада? Запрем чувам, че шоколада усилва сериозно кашлицата, да. Шоколада усилва кашлицата, ако не знаеш. Освен това, нали, компреси с белтък, жълтък, ракия, камфор, нали знаеш? В моя опит, с тях и без тях, на децата им минава еднакво бързо или бавно. И в общи линии повечето неща на децата им минават без нищо. И моята лична философия е, че понеже децата много мразят да им се правят неща, колкото по-малко, толкова по-добре. Тоест... Без компресии. Без компресии, да. Аз съм такова дете, страдала. От комре. И аз. Камфор върху вестник после и завито с турба. И това те изгаря. Мен ме мажеха с мед и ме соляха. И с синап също. Не е приятно. Да. Не е приятно. Добре, казваме ли да не го правят вкъщи? Не. Няма нужда да се правят такива неща на децата. Това, което на мен ми е важно да кажа, е, че ако детето има, да речем, повече от 3 дни температура, е уместно да се пусне кръвна картина с CRP, C-реактивен протеин, показател за възпалителна активност, за да се разграничи дали това заболяване е вирусно или бактериално. Ако е вирусно, то просто ще си отмине само в общия случай. Ако е бактериално, може да се наложи антибиотично лечение. Добре,
Това е важно. И не плашим майките по страховити начини, не затопляме къщата, когато имаме болно дете. Моля ви се, не правете вкъщи 37 градуса, когато детето е с 39. Да. В смисъл, зловещо му е. Ами, така де, ти поне ходиш от време на време по хорските домове и знаеш, като има бебета и като има неща, какво се случва. Влизаш в една сауна и аз лично почвам да се събличам почти навсякъде. Хем аз виждам здрави деца. Просто. Нормалната стайна температура е между 21 и 23 градуса през деня и 18-19 градуса през нощта. А кажи, ако бяхме в Германия, на колко градуса щяха да спят децата? Ми... 16. Добре, значи да знам. И това не е защото немските майки ги носят в студена отроба. Нали? Смисъл, те не ги аклиматизират интраутеринно. Не. Добре. Това е важно. Важно ми е. Разбираш, понякога на тях със сигурност им е полезно това, за което си говорим. Идеята е, че, знаеш, поред нашата традиция, детето се къпе се в хладна вода, нещо, което аз лично изтръпвам, само като си представя, аз да имам температура, някой да ме навре и да ме окъпе със студена такава хладна вода. Хищ не е хубаво. Дай само да приключим и с ингвиналните компреси. Без оцет, оцета не помага по никакъв начин на свалянето на температурата, само мирише лошо и децата не го обичат. За температура, значи, ако се прави хладка вана за температура, всъщност това, което се случва е, че детето смъква разликата между телесната си температура и температурата на водата. Тоест, реално, ако детето е с 39 градуса и вие го изкъпете с 37 градуса, то ще свали тези 2 градуса или малко по-малко, но разликата. Така че няма нужда водата да е студена, а достатъчно е да е нормално топла. А когато ние му правим компреси на челото? Значи, по принцип, от компреси има смисъл, да, там където са големите магистрални съдове, т.е. подмишниците може, на сгъвките на колената, в ингвиналните гънки, да. Но не ледени чершафи и не... Не ледени чершафи и не белтък намазан, защото между другото... Белтъка може и да свърши някаква работа, не казвам, че не върши. Казвам обаче, че ако детето ви е алергично, а вие не знаете, може да направите така много интересна реакция, като го намажете с белтък. Абсолютно, това съм го виждала. Как се изприщва цялото бебе? На 14 месеца. По документи е бебе. Не ви го пожелавам. Не е хубаво. Хич даже. Въобще не е забавно. Добре. Много благодаря. Безкрайно много благодаря. Аз съжалявам, може би трябваше да облечем и в бяло. Съвсем да е достолепна. Въпросът е, че понякога в желанието си да помогнем, без да искаме като родители вършим малко по, как да кажа, абе вместо да изпишем вежди, избождаме очи, ама без да искаме. Нали? В цялото си желание да сме свършили работа. Затова понякога е по-добре да можем да не направим нищо и да понаблюдаваме ситуацията, дори за да отидем при доктора си и да кажем, това се случи, така и така се развиха нещата, а не то дигна температура, ние го опаковаме и какво са ми този висока температура? И той доктор на това дете, дето не може да каже ай, о, още, какво прави? Как вие точно му помагате? Значи, не говорим за малки бебета обаче, нали? Малките бебета трябва сега да ги види лекар за висока температура при всички случаи. Дай ми градуси, колко е високата температура на малките бебета? Значи, малки бебета до 3 месечна възраст трябва да ги види над 37,8, над 37,6. При всички случаи. По принцип, малки бебета с температура трябва да ги види лекар. Между 3 и 6 месечна възраст спазваме границата на фебрилитет, субфебрилитет. Т.е. ако дигнат над 37,8, е добре да ги види някой в близките 12 часа, да кажем. Оттам нататък бебета над 6 месечна възраст, ако вдигнат над 38 и задържат така едно денонощие, примерно, също е добре да ги види някой. И оттам нататък големите деца, по-големите деца, да. Можете да се обадите на лекаря си, че детето ви има температура и да го заведете след третия ден, по мое лично. Да, може все пак наистина да кажете неща. Аз затова тръгнах, защото трябва да може да направите разказче, на което лекаря да стъпи.
отгоре, защото той не е врачка и трябва да може да си свърши работата като хората. Така че от нас се иска не да крепим детето болно, докато го види доктор, но все пак да можем наистина да създадем картина на това какво се е случило. Надявам се ви е било полезно да знаете, що годе, че в крайна сметка някои от нещата са доста малко по-архаични и е хубаво да не ги правим. Да запомнихте кога трябва да внимавате, кога да ви светят удивителните и кога в крайна сметка може да си пуснете душата, да си вземете болничен и просто да четете приказки с детето, което е много хубаво между другото. И от мен толкова за днес. Чао ви казвам. Ако не ви е харесало видеото, може спокойно да го коментирате, да го нихилизирате и въобще всякакви такива неща. А ако ви е харесало, пишете за какво друго бихте искали да си говорим. Няма да тероризираме Бояна супер много, само още веднъж. Но ако нещо много-много специално искате да я питате, да знаете, пишете. Ние ще я попитаме някакви хубави неща. Чао от мен и всяка сряда има ново видео.